Време е и за политическите анализи. Продължават преговорите, които има такъв народ, провеждат с представители на парламентарните сили. Днес е насрочена срещата с БСП. Ще обсъдим въпроса с социолога Юлий Павлов и политолога Теодор Славев, който ще включим онлайн. Здравейте и на двама ви. Надявам се, се чуваме. Здравейте. Добро утро. Здравейте. Малко по-късно ще коментираме последните думи на Делян Певски, защото те са така доста символични. Да започнем с главното. ИТН водят усилено преговори. Смятате ли, господин Павлов, че може да постигнат съгласие за създаване на управляващо мнозинство? Не, разбира се. Ако искаха шансовете да не са кръгла нула, а да има все пак поне 1-2% шанс да се достигне до някакво споразумение, преговорите нямаше да се водят публично. Фактът, че се водят публично, ясно ги обрича на провал и показва каква е тяхната цел. Защото тия преговори имат две цели. Едната е обществено полезна и това е да се отложи малко датата на изборите, да не е в края на септември, а в началото или средата на октомври. Ето, в края на септември вече е невъзможно. Това беше постигнато, но все още е възможно. Защото ако преди 6 август се върне мандата, 6 август става невъзможна дата и тогава щат неща, че трябва да бъде... Два месеца е максималният срок, значи не може да бъде надхвърлен. Да. Така че трябва най-рано на 6 август да се върне мандата и другата възможност е на 13. Коя от двете ще изберат, това зависи... Истината, че няма срок, може даже и на 20. Може, но вече няма да бъде особено прилично толкова дълго да държат и да си правят безплатно предизборна кампания. Защото да ви кажа, приличието в българската политика е рядко срещано, но все пак. Да включим и господин Славев в разговора, да пропуснем величествените отломки, с които стартираха преговорите на Има такъв народ, да се концентрираме след като ИТН се срещна с представителите, независимите депутати, лоялни към почетния председател Ахмед Доган и Джевдет Чакъров. Той тогава, Джевдет Чакъров, след срещата, констатира, че целите и приоритетите на двете групи съвпадат. Това ще бъде ли продължено като политическа линия, според вас, господин Славев? Като политическа линия за какво? За формиране на мнозинство в парламента? Точно така, да. Да. Не, по-скоро аз съм съгласен с Юрий Павлов, че няма възможност. Изчерпани са възможностите за мнозинство, което да излъчи някакво що-годе стабилно правителство и което да управлява. Мисля, че са изчерпани. Този тип съгласие по идеално звучащи тези като дайте да се борим с корупцията или дайте да забогатяваме. Ясно, че няма, нали, разумен човек и политик, който да е против тях. Сега, единствената възможна опция за това, което Борисов намекна и което дойде като предложение от Възраждане в началото на този парламент, това е анти-ГЕРБ ДПС мнозинство. Нали, то звучи екзотично, но това е, което остана като опция, което с нулева възможност да се случи вече, особено и днес след тия поредни ритуално-театрални заигравки по тезата комунизъм-антикомунизъм. Нали, няма как да гасим огън с огън. Това вече е възможно, защото в този парламент единствено възможно управление по някакъв начин трябва да се включи ГЕРБ. Като партия, която носи стабилност, ние вече виждаме, че те казаха, че няма да дадат гласове и да участват в правителство с третия мандат, която заявка има още от първия. Така че да, отиваме на избори, най-вероятно средата на октомври. Господин Павлов, все пак да хвърлим поглед и към една от репликите, които Христо Иванов, лидерът на Да, България, обяви в рамките на тази седмица. Той казва следното: трябва да приемем, че ще работим с тези, които са против Пеевски от ДПС. Можем ли да вадим извод от подобна реплика, че ще се погледне благосклонно от продължаване на промяната Демократична България към сътрудничество, ако не с третия мандат, то отвъд 51-я парламент с хората около Джевдет Чакъров? За мен това е признак на здрав разум, защото очевидно е, че както в този парламент ГЕРБ и продължаваме промяната Демократична България нямат мнозинство,
още по-малко ще има те и в следващия парламент. А за да има стабилно управление, независимо от личните отношения, то трябва, такова управление трябва да включва и ГЕРБ, както каза господин Славев, но и продължаваме промяната. Така че, но те, след като те не стигат, единствената смислена комбинация с другата така проевропейска парламентарна група, а това трябва, би било ДПС на Ахмед Доган. Така че аз в това виждам както политическа логика, но така и математическа. Господин Славев, още един цитат и към вас, от Христо Иванов. Той казва следното: нямаме историческо време да чакаме собствено мнозинство. Трябва да се опичаме акъла и да сме прагматични. Това ли е новата формула за, да кажем, условно да го наречем, новия исторически компромис? Съгласен съм с вас, че това ще е нова форма на едно и също нещо. Както при историческия компромис, така и при коалицията, която беше за промяна на Конституцията, отново там се демонстрира хладен прагматизъм и разум, обяснявайки с геополитическата обстановка и с задачите пред България. Не знам дали ако направим нещо за трети път, то ще доведе до различно нещо. Общо взето, господин Иванов е прав, че те нещата България трябва да ги измерваме от гледна точка на време. За да има устойчива промяна в България, която нашето общество заслужава, трябва време. Това е трудният път. Той изисква промяна на отношенията между партии и граждани включително. Много, много неща. Усъвършенства модела на разделение на властите, което с решението на Конституционния съд стана много сложно, защото България има дисбаланс, има свръхправомощия, свръхконцентрации на власт в определени институции, като например главния прокурор, което се признава от всички политически партии. Но какви са вече механизмите за промяна е друг въпрос. Тук искам да отворя една скоба, че слушам напоследък, гледам различни анализатори, включително политици, които призовават и намекват за Велико народно събрание. Сега, в тази ситуация, в която ние се намираме като партийно-политическа система и общество, това би било кошмар, да. Пълен ужас. Но аз не виждам в Народното събрание, нали, в сегашното и в следващите издания едва ли ще има някакво мнозинство, което да подкрепи проект на Конституция, макар че ГЕРБ имаха такъв. Румен Радев също е казал, че има така проект за Конституция или за съществени промени в нея. Тоест, заготовка има, както се казва, но това няма да ни реши проблемите, напротив, ще ги задълбочим. Да, сега само да уточним, че то заготовки може да има, но Великото народно събрание, когато се събере, може да прави всичко и на всичкото отгоре няма и разпоредба, с която да го задължи да се разпусне. Така че, може би, тези декларации, които чухме, за които говорите вие за споменаването на Велико народно събрание, по-скоро да ги отдадем на емоцията. След това същите тези хора овладяха ентусиазма си за едно Велико народно събрание, защото не се знае какво ще излезе от това Велико народно събрание. Обаче, господин Павлов, към вас да ви попитам, ако дори не може да се създаде правителство в рамките на настоящото народно събрание, може ли да се създадат ад-хок мнозинства, които да изберат, например, омбудсман, който е в домовата книга, това вече като сглобка почва да се използва този термин, доста глупав между другото, но домовата книга от листата, от която може да избира президента за назначаване на служебен премиер? Както споменахме в нашата политика, както вие правилно напомнихте в началото, в нашата политика приличието не е особено често да присъства. Така че всичко е възможно. Да, те и смокиновите листа стават все по-малки и по-малки. Да. Така че всичко е възможно, но разбира се, тук Бойко Борисов е прав, че ако се направи такова нещо, то това очевидно е с цел да се... Не, аз за омбудсман говоря. Същото, целта е очевидна. Тя целта е за смяна, ако се направи на председателя на Народното събрание или на омбудсман, целта е очевидна. Да има още един кандидат, който да получи позицията служебен премиер. И наистина това мнозинство, което се опитва да си посочи премиер не по каналния ред, като състави правителство,
това би трябвало да се третира като ново мнозинство. И все пак аз смятам, че тъй като сме в предизборна кампания, чак до там няма да се стигне. Ние не сме спирали да сме в предизборна кампания, между другото, последните три години, но това е друга тема. Така че не смятам, че това ще се случи. Те смятам, че просто ще се възползват от тези още една-две седмици, за да си водят предизборна кампания от парламента, от срещите помежду си и така. Остават ни само две минути, затова ми моля и двама ви за кратки отговори. Господин Славев, вие очаквате ли да се стигне до нова процедура за избор на председател на парламента? Рая Назарян като че ли не давала поводи, ако вие видите такъв, за нейното отстраняване. Очаквате ли да се стигне до избор на нов председател на парламент? Чухме преди малко, Бойко Борисов каза, ако се стигне до това, ще видите един много разсърден ГЕРБ. Ако до вчера това беше възможно, след днешните препирни в Народното събрание става виртуално невъзможно, включително и на въпроса ви за избор на омбудсман, който всъщност да даде възможност на Радев да управлява през някой, който да кажем, айде не по-удобен, но така по-приятелски настроен или одобрен от него. Въпросът тук обаче защо и какво налага това, но това са по-дълбоките въпроси. И доколко служебният кабинет от кои сили е овладян политически, икономически, както твърдят представители на ДПС Доган, между другото от тия дни. Искате да кажете, че и към господин Павлов също да се включи. Искате да кажете, господин Славев, че БСП няма как да се включи в някакво мнозинство след тези разменяне на реплики с Атанас Атанасов. Това ли имате предвид? Точно така. Те вече влязоха в много активна предизборна кампания и няма как да обяснят на избирателите си и двете политически сили как изведнъж избират омбудсман или сменят председател на Народното събрание. Да, на вратата на избори. Господин Павлов, изглежда тогава, ако наистина всичко това, което казвате, ще се случи така, че Димитър Главчев ще бъде назначен отново за министър-председател. Е, да. Но първо едно уточнение. Според мен БСП могат да си позволят всичко, но продължава промяната Демократична България не могат да си позволят такъв ход. Това ще бъде наистина ритуално самоубийство от тяхна страна. А що се отнася до това дали ще бъде господин Главчев? Най-вероятно той ще бъде, но това е резултат от порочното решение на Конституционния съд. И то порочно не в толкова в тая част, която го атакуват, че то всъщност нямаше решение. Спира, отклонено е. Заради липса на мнозинство. Точно. Аз говоря за цялото решение, че беше порочно, защото то прие, че Конституционният съд прие, че не могат да се ограничават правата на правомощията на главния прокурор, но могат да се ограничават, или поне не е толкова страшно да се ограничават правомощията на президента, който все пак, да подчертаваме, е избран с пряк избор, а главният прокурор се избира от 25 души. Ами, господин Славев, последните думи от вас да бъдат. Всъщност, конституционното мнозинство реши така да се структурира формулата по назначаване на служебни правителства. Смятате ли, че тази формула ще се ревизира в предстоящата кампания? Имате предвид дали партиите... Имам предвид дали ППДБ... за начина на избор. Точно така. Дали ППДБ ще променят отношението си по процедурата за избор на служебни правителства? Ами те дори да я променят, аз не виждам вече възможност в рамките на следващ парламент да събере конституционно мнозинство, предвид какво се случва и в ДПС. Нали? Ако Делян Пеевски до ония ден беше склонен да правят промени по Конституцията, не мисля, че утре ще бъде. Но зависи там как ще се протекат процесите в самата партия, разбира се. Тоест извън ППДБ, дори ако те имат такава промяна към това тяхно предложение, не знам дали ще имат други политически сили да ги подкрепят, защото то в момента идеално устройва и ГЕРБ това положение. Да. И господин Павлов, като в студиото, то ще бъде интересна кампания, имайки предвид, че репликата на Делян Пеевски, че ще развенчае целият политически модел.
Е, това е любопитно. Тоест, така да се каже, ще развенчае сам себе си. Но важното е, че това с служебните правителства не трябва да остане така, защото освен всички други косури, процедурата не е затворена. Не е предвидено какво става, ако всички откажат. Такива процедури не трябва да има. Но смятам, че вратата е отворена не в парламента да се реши въпроса, няма да се реши, господин Славев е прав, но да се реши след като се променят членовете на Конституционния съд. Предстои на есен да има промяна в членовете на Конституционния съд. Да, изтичат мандатите и на може Филип ново Димитров, искане, да. На Константин Пенчев. И може ново искане да се отправи към Конституционния съд. Да, ще бъде любопитно. Това е юридически въпрос, много дълъг разговор. Да. И с господин Славев можехме да го проведем, а обаче да. Следващия път. Така че, благодаря и на двама ви за този разговор. Ние отиваме към реклами.